Милене, би ли останал? Да. Имам нужда от помощта ти. Знаеш Поли, която е на рецепция. Промотираме. Страхотна новина. Да. И в тази връзка всъщност трябва да намерим човек за нейното място. Няма да влизам в детайли за профила на позицията, защото си наясно повече от ментори. Имам две неща, които са ми много важни. Първото е да се вместим в бюджет 1100 лева за тази позиция, като заплата. И второто нещо е да се справим с намирането на човек до един месец. Имам два въпроса преди да продължим. 1100 лева нето или бруто? Нето. И в рамките на този един месец очакваме човека да започне при нас работа или да ви изпрати шортлист с кандидатите? Да започне работа. Шортлист от одобрени кандидати от теб трябва да ми го дадеш след две седмици някъде. Да ги разгледаме и да решим как продължаваме. Значи предизвикателно, ще се справим. Убедена съм. Искате ли да ви предложа нещо за пиене преди да започнем интервюто? Не, благодаря. Защо смятате, че сте подходяща за тази позиция? Ами, малко се притеснявам. Може да чаша вода? Разбира се. Каква заплата очаквате за тази позиция? Ами, очаквам поне 1500 лева чисто. Разбирам. Госпожо Нейчева, доколко сме гъвкави в бюджета при определянето на тази заплата? Ами, Милене, препоръчително е да се вместим в този бюджет. Сега, разбира се, винаги има някакви изключения, някой кандидат, който много дни ни допада, много се доближава до профила. В този случай можем да стигнем до 1300, не повече. Хубаво, че имаме някаква гъвкавост, благодаря. Ако се спреме на вас, кога можете да започнете? Всъщност, чак след месец и половина, тъй като ми предстоят държавни изпити и трябва да съм в университета. Разбирам. Университет, държавни изпити. Госпожо Нечева, доколко тази позиция ни е наистина спешна, доколко този човек може да започне едва ли не от днес за утре? Желателно е колкото се може по-бързо да започне. Защото знаеш, че тази позиция като цяло съдейства на всички останали отдели. В момента периода е доста натоварена от към постигане на цели и е важно колкото се може по-бързо да влезе. Разбирам. Благодаря. Защо бихте работили при нас? Ами честно казано, има малък опит в други сфери, но искам да пробвам нещо ново, затова съм готова още преди да почна. Разбирам, благодаря. Госпожо Нечева, доколко кандидатът, който търсим, трябва да има изискуеми от нас опит? Можем ли да направим компромис с него? Ти знаеш, че сме много отворени към това да започват хора с по-малко опит, но в случая е добре все пак да има някакъв опит натрупан, защото колкото идея, някои от задълженията на човека изискват повече практика предварително. Колко години всъщност вие професионалния опит на тази или на сходна позиция? Ами 5 години в голяма хотелска верига. Госпожо Нечева, необходимо ли е опита ни да бъде точно единствено в сходна на нас компания или в този бранш, в който работим ние? Не е задължително. Можем да направим компромис с това. Добре. Имаме шортлист от трима кандидати. Теодора, чиято заплата пасва на нашия бюджет. Опитът й също, но пък срока на започване не ни удовлетворява на този етап. При Естер, втората кандидатка, срока отговаря на нашите изисквания, заплатата се вписва в нашия бюджет, но за съжаление опита, който Естер има, не се припокрива, дори не се доближава до това, което ние търсиме. При третия кандидат, Мони, е точно обратното. Нейният опит е най-сериозен и се припокрива до това, което ние търсиме. Срока на започване също ни удовлетворява. Обаче, там проблемът до някаква степен е това, че нейните очаквания за заплащане са малко по-високи от нашия бюджет. С кого от тези тримата кандидати да продължим напред?